Ало, братли. Кой? Много стабилен оборот направихме тази седмица. Толкова са. Какво ще правим сега? Ще ходим да Спиме. пушим някакви тревим. С малко. Ола. Чики. Много пари. Значи нашите хора идват човек. Много гостая! Взимат материал. Няма. Ява. Много лошо е. Защото няма. Ако ми е... Знам, че има ли някакъв материал? Има. Къде е? Дай ще Пари имаш ли? Пари бол. Има пари, брат. Дай пари. Пари бол, батко. Пари, после малко ще дам човек. Да. Колко бри? 10 минути. Ще ти минути и колко пари? 5 лева, да? Ще бутам нещо, момчета, я яде. Ще бутам нещо. Една птичка, значи. Добре, айде победим, дай им там една птичка. Що изтърват си материала и... Той си момче, да. Аз то си не ли дължи пари? Кой то се е педара? Чакай, спокойно. Чакай, ти можеш да им даш пари. Спокойно. Чакай. Чакай, ще ги дам, бе. Не съм забравял, чакай. Кога ще даш ти с пари? Искаме. Ще ги дам, бе, човек. Спокойно. Чакай. Чакай. Чакай, разбрахте. Кога ще даш? Сега ще отиваш, ще намеря. Добре. Зато ли не искаха да дадат напред? Отивам, добре, не мога да. Зато ли не искаха да дадат материал напред? Уче, путкава е. Да, право ще такова. Зато не искаха да ни дадат материал. Напред, заради този. Отка. Тръгвайте си ви учете да пушите. 10 минути парите са тук, Добре! Таче много се правят, те много се научиха, всички си... Педарази! Всички си много знаят. Дай парите! Чива! Его, този май се връща, намерил ли парите сега? Не мога да разбера. Той ли не е ли той? Май той е. Парите май ги носи, а? Чакай, пусти ме, човек. Доста ги. Даш парти, айде. Доста ги. Донеси ли парите, куче мръсни? Дай ми! Дай парите! Ай, парите! Колко са? Лява. Добре. Ай, тръгвай се! Мишка, пулка! Ко правите тук е? Искат да ни Стей дадат. момчето е! Стей си момчето, аре, изчезайте тук е! Изчезайте тук е! Дай откъде, дай. Бързо, Всичко, аре, благодаря. Разкарай се, че от тук е! Набърси го! Ало, Да, господин Петров, вие ли сте на телефон? да, сам. Ами, всъщност трябва да говоря с вас, имам доста сериозен проблем с едни момчета. Да. Така, от село. така. До колко време може да дойдете да се видим да говорим, защото... 10 минутки. Добре, айде, ще ви чакам. Добре, Чао. чао. Це много силна че. Пушим, да. Прибирайте на ръчици. Какви на ръчици? Що е фърт? Кой е това? Кой е това? Фас. Фас. Виж го. Това не е фас. Я да го бе, чакай! Ще правим. Не знам, човек. Идва някакъв бастон. Добър ден, момчета. Добър. Откъде взехте дрова? От един циганен. Кой е той? Не го познавам. Не го познавате. А защо прибихте него? Прибиха ли? Защото ти прост. Що ти пък?
Защото взима пари на заем, аз не ги връщам. Защо взе парите? Трябваха ти. А сега, знаете ли, че може да ви депнем до 5 години затвор? Ще ги излежим, бе. Ще ги зажите. Вие май тази се струва нещо. Малко. И не е хубаво. Не. Еми, ще ви задържим около 24 часа в участъка и ще ви се какво да правим. Нетко, че страса някъде тук, че... Да, бе, на кое етаж ще това ще ги сващаме и ще виж. Не знам, че... Материал рол, материал бол. Смоуки, смоук, правя на сол. Пъва ми съм в рай, нерва къде се прави. Тук много пише ми ли... Моля да го става. Окей. Добре. Добре, аз бивам. Правя пари. Само ти да, брат. Колега, 5 години не бягат те с федерации. Сега ще ги изпащат. Въпвани са. Или глава, или... Защо? Директно с вратата. Директно с вратата. Пет години се измъкна, ама не е късно пак да го хванем. Да. Ай, бъде са почерпим, че не са трудили толкова много. Добър ден. Добър ден. Кой са обаче? Господин Петров. Здравейте. Заловихме ги уния. Заловихте ли ги? Да, естествено. Ами, къде си в момента? На центъра елате да се разберем. Добре, сега са около 5 минути. Добре, ще очаквам. Чао. Добър ден. Заловихте ли? Естествено. Добре, свършена работа. Чакай да ти дам сега това, което се помага. Вземи си парите. Къде са те? Затвора. Затвора. 5 години. 5 години в Решат педалите. Много добре. В 8 беше работя с вас, господин Петров. И на мен. До нови служби. Какво става? Има ли няма? Колко пари? Да, виж да го пробвам. Как е такива? Моя дебеля как е? Кой е дебеля? Димитър. Той не става. Той е, провали ли съм много? Става. Провали съм. Къде е? Къде?
Давай. Къде е Петров? Учи да оправи формалности за ето, хулиганчо. Слушам те. Говори. Как се тръчи минава? Говори, бе. Как се казваш, бе, момченце? Ай. Слушкам. Само един път ще чака малко. Тръчи минавско. Аз се ли съм? Станислав Иванов, кой? Петров. И колко си години? 19. 19. С какво се занимаваш, бе? Автомонтьор съм. Отговаряй, Говори, бе. Автомонтьор съм. Сигурен ли си? Да. Какъв ти нелегалният бизнес и не се е бала с куките, бе, момче? Нямам нелегален бизнес. Какво е това, бе? Какво беше това, бе? Нищо. Кажи ми, Нищо. къде го хвърли, бе? Никъде. Момче. Ей, Момче. Гори. ще иди шамар. Казвай. Казвай! Искаш да се пънеш? А? Ама от другото пушам, а? Какво беше това, бе? Нищо. Говори, бе. Говори. Ай. Ай, защото много годинки. Предния път пак хванахме вашата вика. Си организатора, ама Нянко не се пре. Чуле? Говори, що ти залепи за лицето. Чуле, бе. Не се пре на железен, ще има мъчение. Ти още мълчи, Ставай, ставай от това. Лягай тука. Лягай тука. Лягай. Лягай по корем, бе. Лягай. Лягай по корем, бе. Слушай, какво? Може да пръдна поли. Слушай, какво? Насрали са? Насрали са? Хубаво ме ставате. А? Слушай, какво, момченце? Само един път ще питам още след това. Ще стане много зле. Знам вече кой си. Кой съм? Станислав Иванов Петров. Индианец. Интересно ми какво беше това в тебе? Защото аз знам, искам ти сам да кажеш. Щом знаеш, само питаш. Еми, че кой направи? Вижте, така. Всичко се записва. И всичко, което кажеш, се използва в същото тях. Автомонтьор, така. Къде да го знам? Няма трябва. Автомонтьор, така. Не, на работа. Ще разбия. Ще си признаеш ли за всичко? Годинките ще олекнат. Говори, бе. Приятел, не иска да говори. Знаеш каква е идеята? Да го пратим в затвора за малко да изтърви сапуна. Може би тогава ще му се развържи езика. Снимам. Сега ще ги мрахте вече. Ало, Добър ден. тук за всичките идвайте. Добре, сега ще 5 минути идвам. Добре, ще ме чакам. Добър ден. Къде да съм? Също са. Добър ден. Ще бяха тези наркотици вчера. Не искаш да говориш, така ли? Каза е. С кой беше вчера? Станислав Иванов Петров. Станислав Иванов Петров. Този ли? Да. Добре. Сега ще очаква килията.
твоя приятелка. Черния. Не съм предал, че не знаеш какво е така. Сега, идеално, ще изключите годинките и ще видите, какво ще няма работа правите, 10 годинки 20. Пак за вас може и до живота. Вие толкова простите справяли, че няма къде. Приятно ми изначаем на тях разумни момчета. Ще се видим след 5 години. Браво, момчета. Браво, браво. Yes. Добър ден. Задържахме за 5 години, няма да сняга скоро. Надявам се. Ако имате нещо, знаете кое да търсите. Да, аз съм обада на тях, пак ще се запълня. Добре, благодаря ви много за оказаното съдействие. Това не е работа. Работа беше доста сериозен проблем, всъщност. Мерси много. Всичко добро. Айде, чао. Чао. Браво, момчета. Браво. Браво, шеф. Трябва да правим, човек.